Водопадът Марв в Джебелско – едно от множеството приказни творения в региона, което си заслужава да посетите. Изключително красив и живописен, но за съжаление все още трудно достъпен. Вероятно заради това, че не е толкова популярен. Това е една от причините, може би мястото около водопада да е все още чисто, недокоснато от човешката немарливост. За да се докоснете до приказния водопад, трябва да поемете към село Ридино в Джебел. Оттам трябва да продължите пеша покрай дерето на реката, минаваща през селото. Преходът отнема поне час, затова се въоръжете с физическа издръжливост и вода. Ще се убедите, че усилията си заслужават.